гости в селски дом. Дълга историята на родословието в община Ковачевци. Тя започва преди вековете, когато нашите прадеди са населявали тези земи, населявани преди тях от римляни и траки. До ден днешен само спомените пазят историята на бедните и богатите ковачевски родове. Историята на народните будители, строили читалища и църкви. Тук наблизо през две села и Дякона Левски основал революционен комитет. А желязото, от което са правени сабите за Априлското въстание и пънчето, на което са ковани, още стоят. Най-страшното нещо е забравата на традициите и демографския срив. Затова млади и стари в делник и празник се връщат към тях. Най-хубавото време са общинските празници. Общината оживява. Младите се връщат, кой от столицата, кой от чужбина и община Ковачевци игрейва. И черно-бялата история на местните традиции се облива в цвят и живот. На екзотичния празник Сурба традицията повелява да се ходи на гости за здраве и берекет. Затова пъстрото сурвакарско шествие се задава в далечината и буди мало и голямо по селските махали. Шумни, покрити с изящни свежи цветове, с хлопатари и чанове. Драгите гости обсаждат къщата и гонят злите сили, като въздават здраве и щастие на стопаните на дома и тяхната челяд. Добре дошли, скъпи гости на нашия селски дом. Добре дошли. Да сте живи, да сте здрави. Всяко зло да ви забрави. Добре дошли в селски дом. Село Лобош, община Ковачевци. Добре заварила, да си жива и здрава. Много се радваме, че ни посрещаш на тази трапеза и много бихме искали да разбереме как се случват така нещата, че да е толкова вкусно. Да ни кажеш за ястията. Да, и ще за ви традицията. разкажа. Айде, така, дайте, айде. На здраве на всички гости и добре сте дошли. Благодарим ти за доброто посрещане. Все така да ми посрещаш. Жива и здрава. Така. Станала съм сутринта рано до меса пита да посрещна гостите. Помесила съм баница, направила съм най-различни ястия. Моля, заповядайте, почерпете се. Харесва ли ви, че кажете? Не ви харесва? На този празник винаги питката замесвам я рано сутринта, втасва. Пекът я сега съм я малко така попричернила, ама... А виждам, че отгоре има нещо. Какво е това? Това се казва сусам. Бабо, яко ли как се Интересно. прави млеко? Домашно? Млекото, домашно млеко. На баба млекото, варим го, квасим го, отвивам го, завивам го. И млекото е готово след 3 часа. А месото какво е? Месото свинско от каче. Качето дъно има, Това таван няма, да. Айде, баби, на детето. Айде, дига нагоре. Опа! Я каква пита съм унесла. Само да им се радвате. Айде на булката и на наложенията. За вкъщи. Няма така какво. Айде тук има. Как да не правя корабиките? Корабиките се правят много лесно. Малко кисело млеко със сода, малко олио, малко брашунце, захар и готов. Правят се на топчета, печат се. Софи, айде, от какво ще опита? Айде, вика, че малко тук бабата направила. Така се спрещи. Айде малко. Вика ми, Усачи папа, вика ми. чемат, нали обича. Благодаря ти за това посрещане и винаги да гониме духовете от тази къща. До година. До година, че кутер със тате, кутер.
Ай тук банички. Нашите баби и прадеди са празнували този празник. Аз си спомням сняг до колене, суровакарите премръзнали, чакаме ги с нетърпение, напалили сме печките, яденето, варивото ври, качамакът се вари и ние чакаме с нетърпение да минат, да ни суровакат. И много деца ходеха по сурова, сега малко деца останаха. Но все пак сме доволни. Скъпи гости, заповядайте винаги на нашата трапеза, на нашия мил празник в село Лобош, община Ковачевци. Винаги ще бъдете посрещнати. И да изгониме духовете от тази къща и да не се връщат повече никога. Здраве! Така, Ньончо! Срещаш още много дълги години, да сте живи и здрави всичките. Дай Боже! Тя да ни посрещаш винаги, колкото си повече може, толкова повече. Така, браво! Благодарим ти за топлото посрещане и за приятната трапеза. Община Ковачевци. Здрав семеен дух и гостоприемство.